И здравейте хора, аз съм Димитър. Днес ще играем в интернет. Епизод първи. Ще оцеляваме и ще... ще оцеляваме. Някакво да казвам друго. Така. Чакайте. Да почваме да видим какво ще изкараме. Между другото, кажете как се правят честове. Че аз съм начинаем в тази игра все пак. Мали. Да се чува музиката, извинете за това. Пак. Добре. Ще трябва да намаля много силно се чува. Така стива. Тъй, като не съм с закупената бандикам, имам 10 минути. Тъй, че ще направя... Даже 10 минути всеки клип мисля да е. Между другото съм обмислил къде да се живее баш. Ей натам някъде. Към от ето тази точка. Знам, че малко бъгва, това е като скила. Така. Да няма някое гадно зомби, да не ми трябва. Така. Това какво е? Не знам, но ще го задържа. Шок. Това. Ще ми трябва броня. Това? Това е хубаво. Обърках, извинете. Тук имаме грешка. Лепилото... ще взема едно лепило на всеки случай. Надявам се да чувате добре. Кой не чу? Тук изкарах се от това гадно зомби. Абе, ей, мутай! Охо. Никога това? Една се прави, ама не ми трябва. Защото имам изобилно количество тук. Тази кола може и да не може. Така не съм това преди. Поне имаме оръжие. Нещо друго. Нищо. Ако искате линк за сваляне, пишете в коментарите, мога да направите там клипка да се сваляте от Steam. За да се сваля от взето. Не обичам. Ще го вземем. Не, 4 минути нищо. Така. Знаете, ако ме чувате лошо, ако ми влее гърлото. Да, не съм качвал клипове, понеже има бъгове и такива. Зато 4 минути бри, колко бързо се минава времето. 5 минути. Ви боря. Стич. Имам нож. Яко.
Ще направя. Още на гол финал. Значи, така. Това не ми трябва. Това е изшупено. Кажете ми как изглежда често поне. Изпратете ми снимка нещо. Аз, ако искате, мога да дам скайпа сега. Скайпа ми е така. Така. Дима ДД с снимка на една мечка е. Една мечка разна с цветове. Там се пише за сървър МК Сливен Крафт най-добрия. Тъй че... Натанът се първо. Да. Какво? Ой. Там ми трябва булата. Мисля. Няма други стъпки. Мисля, че тук експлорирахме всичко. Така, все нахуй. Fucking дълго. Забим. Така ще дали... Не знам, ще проверя. Чакайте, убили сме. YouTube... Не мога. Да, това го проверихме. Следващото къща. Ето как се крафтва. Трябва тяйто ми. Ето ти показва там. Нещо много тихо. Ето. Майко, аз се чува ужасно. И те са отровни зомбите. Добре, бе! При 7 минути скоро трябва да приключим. 8 минути не повече. Май това беше всичко от мен. Може би ще се видим в другия епизод. Днеска сигурно ще го качвам. Не знам. Пишете в коментарите и тъй. Абонирайте се, ако не сте се абонирали. И да. Това беше всичко от мен. И чао!